че е достоен и 5 глава просто не ми омръзва. Не искам да слизам от небето. Или, ако слизам, искам небето да дойде на земята. И там на небето няма страх, няма притеснение. Там има хваление, там има богопоклонение, славословие, радост, както казва Давид, отдясно на Бога е всякога хваление. А колко славно и чудно е името на Христос, много славно и много чудно. Велико, защото пак в тази 5 глава се задава един въпрос: кой е достоен? И има тишина. Никой не е дръзнал да каже: аз съм достоен. Но един от старците е казал на Йоан, който е плачел, че Христос, лъвът, който от Юдовото племе, който е Господ, помазаник, Христос, Месия, и е малко да кажем, той има много имена. Нали така казва Откровение и пророк Исаия? Той просто има много имена. Той е достоен, защото е победил, защото е превъзмогнал да вземе книгата и да разпечати печатите й. И живите същества, тия херовими, тия огнени създания, казват: достоен си да вземеш книгата и да разпечатиш печатите й, защото си бил заклан и с кръвта си изкупил за Бога човеци от всяко племе, люде, народ и език, и направил си ги царство и свещеници на нашия Бог, и те царуват на земята, в това число и ние. И казва: видях и чух глас от много ангели около престола и живите същества, и числото им беше десетки хиляди по десетки хиляди и хиляди по хиляди, и казваха с висок глас: достойно е Агнец, достоен е Господ Исус Христос, който е бил законен, който е бил разпнат, да приеме сила и богатство, премъдрост и могъщество, почет, слава и благословение. И всяко създание, което е на небето, на земята, под земята, а ние сме тук, нали така? Чухме да казва, така казва Йоан, на ония, който седи на престола, на небесния Отец, на небесния Баща, и на Агнето, на Господ Исус Христос, благословение и почет, слава и господство до вечните векове. Живите същества казват амин, и вие сте живи същества, нали така? Старците паднаха и се поклониха. Амин. Амин. Словото бе от начало,
Небесни Татко, сила и почит, хвала и господство на Тебе само и единствено за винаги, Боже. Благодарни сме Ти, Господи, че в днешния ден, Татко, святи и праведни, си благоволил да ни дадеш живота, Боже, и всичко, което е необходимо, Господи, за да живееме благочестиво в това извратено поколение. И тая сутрин, Боже, днеска, синовете Ти и дъщерите Ти, Господи, сме тук събрани заедно, Боже, защото сме обединени, Господи, заради това, че имаме един Баща Небесния и един Изкупител, Вечния Цар, Господ и Спасител Исус Христос и Святия Дух, който ни свързва в едно, за да станеме семейство, за да станеме тяло, за да станеме организъм. Боже, молиме Те днеска, Господи. Молиме Те, Боже, за всеки един от нас по-отделно, Господи. Дошли сме, Боже, с различни нужди, с различни грижи, Боже, и обременени, но сме дошли, Господи, при правилния Господ, при живия Бог, при всемогъщия Цар, оня, който чува молби и молитви, оня, който не е безразличен към нито един страх, което сърцето човешко изпитва. Затова днес Те моля, Боже, раздвижи се в събранието, Господи. Изгони всеки страх, Боже, всяко съмнение, всяко притеснение, Боже, всяка слабост и немощ, Господи. Струши, Боже, всеки хомот, отнеми всеки товар, Господи, и освободи синовете и дъщерите си, Боже. За да бъдем свободни, както казва Твоето Слово. Ако Синът ни освободи, наистина сме свободни. И днеска, Боже, напълно и изцяло освободени от Тебе. Ние сме готови, Татко, да приемем силата и помазанието на Твоето Слово. Думите на живот, които имаш към нас, Господи, нека работят мощно и силно. Благословен да си, Татко. Благословен да си завинаги, Боже. Алелуя, Господи. Амин. Останете още прави. Вдъхновен тая сутрин от хвалението и от всички вас и вашата смелост и дразновение. Викам децата да дойдат да се молиме за тях. Госпожо Мария, готови ли сме за днес? Госпожа Литка е днеска на линия. Добре. Най-красивите деца, най-умните деца, най-добрите деца. Защо? Защото са нашите. Точно така. Боже, благодариме Ти. Славни Царю, възхваляваме Те и Те издигаме, Боже, за децата ни, Господи, които си ни подарил. И ние се молиме за тях, Боже. Укрепи ги, Господи. Пази ги, Боже, на силите. Господи, те са помазани с кръвта на Господ Исус Христос. И на челата им пише изкупени за Божието дело и Божието царство. И никой и нищо не може да се докосне до тях, Господи. Боже, и Ти си ги врязал в дланите на ръцете си, Боже, Господи на силите, в най-безопасното място за нас. Аз Ти благодаря за тях. Укрепи ги, Господи. Дай им много мъдрост, дай им много знание, Боже, да Те познават, Господи. Не мъдрост според мъдростта на този свят, но мъдрост, която идва от небето, чрез силата и помазанието на Святия Дух. Господи, използвай ги, Боже мой, като пророци, апостоли, благовестители, Боже, учители, пастири, Боже мой, синове и дъщери на царството, чрез които Ти да изявиш името си, Боже. И нека, Господи, Боже, поставени в пътя на истината и правдата, те не ще се отклонят до дълбока старост от Него. Укрепи ги, Боже, благослови ги, Господи. Те са наши, но те са Твои, Боже. И за това сме Ти благодарни, че ги имаме, Боже. Сила и слава и почет на Тебе, Господи, Господство, хвала за винаги. Укрепи, Боже, и сестрите ни, които полагат грижа за тях. Благослови ги, Господи. Давай им мъдрост и водителство, Боже. Господи, да покажат Тебе, всемогъщия Бог, единствения Цар, на който да бъде силата, славата и господството за винаги. Амин. Бог да Ви благослови, деца. Как сте днеска? Добре ли сте? Слава Богу! Слава на Господ Исус Христос! Искам да ви кажа, че всичката си
ситуация, която се случва в света, просто трябва да укрепи и мотивира църквата да започне да живее с още по-силна вяра и упование в Господа. Защото много хора си мислехме, че нещата ще продължат по-старому, когато се разхлабиха мерките и по някакъв начин бяхме незасегнати от това, което се случва. Но днес истината е такава, че познаваме хора, които са болни, познаваме хора, които са част от нашето семейство, които са били болни и нещата не са за подценяване, но ние не живееме изпълнени и водени от страхове. Нали така? Но ние живееме с вяра, слава да бъде на Господа. Защото нашата вяра не е в това, което виждаме, нашата вяра не е в това, което ни заобикаля, нашата вяра не зависи от обстоятелствата и онова, което чувстваме, но нашата вяра е базирана върху думите на Господ Исус Христос и Неговото Слово. И това е вяра, която ще заведе църквата в небето. Амин. Така че да укрепиме сърцата си и да сме спокойни. Защото Бог воюва за нас. И Господ е Израилевия пазач, нали? И ако Господ не съгради града, напразно се трудят зидарите. И ако Господ не опази града, напразно бдят стражарите, защото всичко е в Божията ръка. Амин. И да ти кажа още нещо, за да не чуят другите. И ти си в Божията ръка. Амин. Така че никой и нищо не може да те грабне от там. И Павел казва, нито беда, нито скръб, нито болест, нито страх, нито височина, нито дълбочина, нито широчина, нито сегашното, нито бъдещето, нито власти, нито сили, нито смърт, нито живот могат да ни отлъчат, нали, от Христовата любов. Във вчерашния ден имаше един много интересен празник, в който много хора празнуват празника културно и наричат това празника на християнското семейство. Но християнството е култура, докато Господ Исус Христос е спасение. И двете неща са много противоречиви. И аз тая сутрин ми се иска Святия Дух да ми помогне да взема чука, който е Божието Слово, и да изправя тая тема, свързана с семейството и с това, защо има семейство и кой постановява идеята за това да има семейство, за да проумееме, разбереме, че семейството е божествена съдба и божествено желание, божествено решение. Моля ви да намерите посланието на апостол Павел към Ефесяните, 2 глава, и ще чета от 11 до 22 стих, който е края на главата. In New Testament, Ephesians, yes, една нагоре, Ephesians, yes, please, тренирам си английския, chapter 2, verse 11 to 22. Ще даже говоря английски, като все едно съм. Намерихме ли го на екрана? Добре, можете да махнете фриза на екрана, момичета. Отнасяйте се отговорно към това служение, което Господ ти дава, за да получите награда. Чудесно. Затова помнете, че вие някога езичници по плът, наричани необрязани от тия, които се наричат обрязани с обрязване на плътта, което се извършва с ръце. В онова време бяхте отделени от Христа, странни на Израилевото гражданство и чужденци към заветите на обещанието, без да имате надежда и без Бог на света. А сега в Христа Исуса, вие, които някога сте били далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Христа. Защото Той е нашият мир, който направи двата отдела едно.
и развали средната стена, която ги разделяше, като в плътта си унищожи враждата си, реч закона с заповедите му, изразени в постановления, за да създаде в себе си двата в един нов човек. И тъй да направи мир, и в едно тяло да примири и двата с Бога чрез кръста, като уби на него враждата. И като дойде, благовествува мир на вас, които бяхте далече, и мир на тия, които бяха близо, защото чрез него и едните, и другите имаме своя достъп при Отца в един дух. Затова вие не сте вече странни и пришълци, но сте съграждани на светиите и членове на Божието семейство. Понеже бяхте съградени върху основата на апостолите и пророците, като е кръгълен камък сам Христос Исус, върху когото всяко здание стройно сглобено расте за храм, свят на Господа, в който и вие се вграждате заедно в духа за Божие обиталище. Амин. Идеята за семейството, смисъла на семейството. Вижте, нека си спомниме за първото семейство, което Господ създаде. Още в далечния Едем Господ направи Адам. Създаде го от пръст, нали? Взе го и го засели в една чудесна градина. И имаше за него божествена идея и мисъл. И идеята на Бог за Адам беше да обработва земята, да се грижи за градината, да я пази, да я съхранява. И всичко, което направи Бог, беше добро, даже на места се казва твърде добро, нали? Но едно нещо не беше добро. Не беше добре за Адам да бъде сам. Затова Бог му създаде подходящ помощник. Нали? Да. Идеята за семейството днеска е свързана с това, че хората се съединяват в семейства, за да съжителстват заедно. И днеска има една такава тенденция, в която се казва, че мъжа допълва жената и жената допълва мъжа. И аз съм съгласен с това нещо и в същото време не съм до край съгласен с тая идея. Ще ви кажа защо. Някой казва, на Адам му е липсвала Ева. Как може да ти липсва човек, който не познаваш? Как може да ти липсва някой, който никога не е съществувал? На нас не липсват хора, с които сме живеели заедно, нали? На нас не липсват хора, с които сме прекарали време заедно. Как тогава на Адам му е липсвала Ева? Ами просто не му е липсвала. Но е имал истинска нужда от някой, който да му е съработник и помощник, някой, с който да могат да имат една обща работа. Целта на семейството не е само да раждаме деца. Целта на семейството не е просто да бъдем, как да кажа, да не сме сами. Целта на семейството не е да имаме просто приятели или приятелки. Целта на семейството, истинската божествена цел на това ние с тебе да имаме семейство е свързана с главната мисия на Бог за семейството, а именно семейството да служи на Бог. Това е истинския смисъл за това ние с тебе да сме съпруг и съпруга, да сме семейство, да родиме деца, защото целта на Бог е хората да му служат. Амин. И това е един божествен замисъл, който можем да видим и когато Господ Исус Христос беше изпратен на земята като човек. Той преди това не е бил човек, да знаете. Това е истината за него. Той преди това е бил 100% Бог. Но даже и когато се е въздействал в Божието царство, човешката му природа не се е изгубила. Той е избрал да остане човек. И когато Господ Исус Христос дойде на земята, той можеше да дойде в много най-различни форми. Не просто човешка форма да избере. Той можеше да избере да бъде огнено тяло, живеещо на земята. Можеше, нали? Но Господ Исус Христос избра
нещо много земно, нещо много човешко. Избра да се роди в семейство. Разбираме ли го това? Защото целта и смисъла на семейството беше развален. Целта на семейството и смисъл на семейството беше развалено, защото на всяко място, до което се докосне греха, той донася само и единствено развала. Греха разваля всичко, което Бог има като божествено намерение. Чуйте ме. И семейството на Адам и Ева беше развалено, защото те позволиха на греха да влезне в тях. До такава степен, че децата им, за които аз твърдя, че са били близнаци, се изправиха и се сбиха и един уби другия. Днеска ние можем да видим семейства, които са разделени едно срещу друго. И Христос иска да дойде, за да възстанови смисъла на думата семейство. Съвършеният план на Бог за твоето семейство. Бог не идва просто да спаси един човек. И, братя мъже, искам да ви кажа истината. Бог не иска вие да бъдете просто снабдители на вашите семейства, да снабдявате техните нужди. И, сестри, майки, искам да ви кажа, че вие не сте просто безплатната слугиня в дома, която е задължена да чисти, да готви, да пере, да простира, да прави всичко. Не, това не е Божията цел за теб и за мен. Божията цел за нашите семейства, Божията цел за твоето семейство е твоето семейство да служи на Бог. Амин. Това е първата и важна, най-важната цел. И докато служиме на Господ, докато ние Му се покланяме, докато живееме в Него, докато вършиме Божията воля, сме съпруги и съпрузи, сме майки и бащи, и сме хора, които перат, които готвят, които ходят на работа и вършат всичко останало, но когато човек изгуби смисъла на семейството, семействата живеят, знаете ли как? Непълноценно. Семействата живеят без да са щастливи. Семействата се опитват да запълнят нуждите на семействата от всички дефицити и неща, които липсват, но каквото и да направиш за твоето семейство, ако твоето семейство не се посвети да служи на Господа, то няма да бъде никога щастливо. Сега, когато Господ избра едно човешко семейство, което да го направи свое, Той избра Израелевия народ. Това е истина. Те бяха Неговия избор. И те се родиха от един човек, който имаше замъртвяла отрова, и жена му, която не можеше да ражда, защото Бог винаги взима естествените неща, за да вложи в тях свръхестествената си сила и помазание. Как може Господ да каже на Аврам, че ще му даде син, и той да остане 25 години без да има син? Много хора казват следното нещо. Защо Аврам е най-важната личност от хората, с които Бог е общувал, до такава степен, че Бог го е нарекал своя приятел? При положение, че ние не виждаме той да върши чудеса и знамения, като Моисей, например. Нали? Авраам не виждаме да е велик проповедник, да речеме, като останалите пророци. Не виждаме да има божествено движение в него. Можем да видим, че той е един добър скотовъдец, чието стада, чието племе се умножава. Всъщност той прави това, което Адам не прави. Знаете ли? Той разширява семейството си. И понякога, докато ние си мислиме, че разширяваме Божието семейство и използваме плътски средства, ние разваляме семейството си. Когато насилваме нещата по-човешки, ние ги разваляме. Докато те стояха и чакаха Господ, Сара каза на Аврам: дай ми син или ще умра. Аврам и каза: кой съм аз?
Какво мога да направя аз? Всъщност той правеше това, което е необходимо. Той вярваше твърдо на Господ. И същото това послание казва, че Авраам не се усъмни чрез неверие, но се закрепи в Господа чрез вяра. Всички човешки опити да създадеме семейство и да служиме на Господ се обричат с провал. И носят последствия. Аз не вярвам, че Исмаил беше грешка. Ако беше грешка, Господ нямаше да позволи да се роди. Но Ишмаел, всъщност, никога не е бил мюсюлманин. Това е добър момент да кажа днес, че Исмаил никога не е бил мюсюлманин. Това трябва да го проумеем и да го разберем. Защото ислямската религия твърди, че той е основоположник на исляма. Ами не. Той просто е еврей. Той просто е син на Авраам. И никога не е бил мюсюлманин. Това трябва да е много ясно. Отклоних се за момент. Но той беше човешка възможност да се служи на Господ. И Господ не я избра. Искам да ти кажа нещо днес. Ти, който си отговорен като глава на твоето семейство, чуйте ме, братя мъже. Всички човешки възможности, които ние използваме, за да служиме на Господ, винаги ще ни завеждат до провал. Но, когато ние се довериме на Бог и позволиме на Господ да действа вместо нас, даже и да ни се вижда, че това, което прави Господ е бездействие, всъщност Господ формира едно от най-чудесните качества в Авраам, който аз моля Господ да формира в мене. Това е доверие и търпение в Бог. Господ никога не се бави със своите планове. И даже когато си мислиме, че Той закъснява, Той идва на време. Евреите, които Господ избра за свой народ, в тях дойде, знаете ли какво? Това, което идва у всички деца, чието бащи са богати. Ами гордост. Всеки син, чието баща може да му позволи да си купи такъв телефон, такива дрехи, такава кола и такова и такова онакова, във всички тия деца естествено идва гордост. Абсолютно. И гордостта на евреите се превърна в арогантност. До толкова, защото те започнаха да съдят света и да казват: ние сме децата на Бог. Само ние сме Божието семейство. Само ние сме избрания народ. Само за нас работи Бог като баща. И Господ, поглеждайки към това нещо, видя и разбра, проумя, че децата му се провалят. Един тъжен момент, за който трябва да си поговорим днес. Децата ни не са това, което ние искаме да са. Има ли някои такива деца? Аз имам. Искаме да са Божии. Но не можем да заставим тяхната воля, нали? Трябва в тях да дойде техния избор. Да си станат, нещата трябва да си станат за тях както трябва. Да се срещнат с Господ, да го пожелаят. И докато Господ гледаше своите деца, които беше избрал и сред човеците като семейство и беше ги благословил с изобилие, а те се отклониха от Него. Господ казва: ще ви накарам да поревнувате за мен. И знаете ли, Господ се обърна към нас. Аз съм много щастлив днес.
Не съм щастлив, защото Господ отхвърли евреите, съм много щастлив, защото Господ погледна към езичниците и в това число видя мене, видя тебе, видя всички нас, видя толкова много милиони, милиарди хора, живеещи в света. И Той не ни видя просто като едно отхвърлено общество, но видя във всеки един от нас чудесната възможност да станеш Негова дъщеря. Чуй ме, сестро. Да станеш Негов син. Чуй ме, братко. Да станеш пълноправен, пълноравен член на Божието семейство. Какво направи Господ? Можем да видим нещата още в първата глава на Евангелието от Йоанна. Когато изпрати Исус Христос да обърне децата на Бог и семейството на Бог, Неговото еврейско семейство, Христос дойде при тях, но какво направиха те? Те го отхвърлиха. У своите си дойде, но своите му не го приеха. Но уния, които го приеха, даде им право. Какво е това? Право! Да станат какво? Божии деца. Точно така. Точно така. Да станат Божии чада. Тая сутрин искам да те предизвикам и да ти кажа. Може би имаш проблеми със своите земни родители. Много от нас можем да обвиним родителите си, някои от нас с право, други без право, и да им кажем: ами ти не си ми дал това, което трябва да даде един баща на сина си. И може да кажеш на майка си: ами ти не си ме възпитала на това, на което една майка трябва да възпита дъщеря си. Ами, можем да използваме хиляди упреци към тях. Искам да ви кажа, че много бащи и много майки в желанието си да снабдят всички нужди на своите деца, раждат лигиовци. Но истината е, че Господ иска ти и аз да станем Негови синове и Негови дъщери, които да бъдат възпитани според стандартите на Неговата воля, което е Неговото Слово. Много съм ядосан, когато християните се държат надменно и горделиво към хората, които са в света. И когато говорят за себе си като ние сме избраните. И когато видят някой човек, който е в нужда, и особено ако не е от нашата църква, ние бързаме да кажем: ето вижте как Бог го наказва. Ето вижте Божия гняв върху него. Да, така му се пада. Но истината е, че когато мислеха по този начин евреите, Господ ги отстрани от себе си. И даже в Римляни се казва, че някои питомни клони бяха отсечени. Онова, което е най-страшното, е да нямаш Бог. Да нямаш истинския Бог. Когато Павел пише на църквата в Ефес, те имат много богове, знаете ли? Те имат ефеската Артемида или Диана, те имат най-различни видове идоли, те имат много различни богове, но нямат истинския Бог. В много семейства има много различни богове. Има Бог Фейсбук, има Бог кола, има Бог нова кухня, има Бог пари, има Бог работа, има Бог деца, има Бог съпруг, има Бог съпруга, има много различни богове. Но оня Бог, който липсва на семейството, е Бог баща. Бог баща. Оня, който се грижи за нас като за свои синове и за свои дъщери. И това е проблем. Всички богове на този свят, всички лъжливи богове на този свят, даже и Аллах, не са бащи на никой.
не могат да бъдат бащи. Но Бог Всемогъщия избра да ти стане не просто Бог, но Той избра да ти стане баща. Избра да ти стане родител, защото единствената съкровенна всеотдайна любов е любовта на родителя към децата. Към това, което е родено, към това, което е излязло от сърцето ти. Към това, което е излязло отвътре тебе. И човек жертва всичко, как се казваше? Дава се драго за мило, нали? Всичко, което ти е драго, може да го дадеш за мило. Имах една леля, която почина, и нейният син за един труден период от време беше наркозависим. И когато всичките го упреквахме, и когато всички се сърдехме на нея, защото имаше моменти, в които беше толкова зависим, че отиваше и плачеше на майка си, за да иде да му купи друга. И тя се принуждаваше да му купува, чуйте. И когато ние казвахме, абе, той е такъв, всички лоши думи, тя казваше, абе, знаете ли нещо, бе, хора? Абе, ако падне в каналната яма, която е в къщата ни, там където са всички фекали, и аз не мога да ходя, ще лазя и ще го хвана с зъбите си, за да го измъкне оттам. То е моето дете. Това не съм го разбирал никога. И ще ви кажа истината. Ако това може да е любовта на една майка, искам да ви кажа колко по-голяма е любовта на един татко. И чрез Христос, и чрез жертвата на Исус Христос, ние с тебе, братко и сестро, сме част от едно божествено семейство. По какъв начин? По законен начин. Как? Бог те осинови. Разбирате ли това? Бог те осинови тебе и мене. Бог не иска просто да ни е приятел. Той не иска просто ние да сме някакви далечни негови роднини. Той иска ние с тебе, братко и сестро, да сме част от неговото семейство, от неговото лично семейство. И Господ ни направи тебе и мене законно родени синове и дъщери. Това е възможно и стана възможно само и единствено чрез кръвта на Господ Исус Христос. Ще прескоча няколко стиха, които говорят за това как раздели средната стена, как събори преградата и така нататък, защото не ми се говори за езичници и за евреи тези сутрин, това е друга тема. Но искам да отида там. И като дойде, благовествува мир. На вас, които бяхте далече, и мир на тия, които бяха близо. Защото чрез него и едните, и другите имаме своя достъп при Отец в един дух. Слушах една такава история, един такъв разказ. На едно заседание на една огромна корпорация, в която капиталите надхвърлят числа от вида милиони, милиарди и така нататък, която се провела при закрити врати, с охрана и строг режим, един човек дошъл при охраната и се усмихнал и охраната отстъпила. После отворила се голямата врата на заседателната зала, в която стоели магнати и всички, които
чието заседание, толкова важно заседание, било нарушено, станали от местата си и направили път на този човек, за да стигне до председателя на борда. И когато председателя го видял, и той станал от председателския си стол и отишъл и прегърнал човека, защото това било неговото 3-годишно дете. Искам да ви кажа днес истината. Ако ти си дете на Бог, ако ти си законно роден син и законно родена дъщеря, няма власти и началства, огнестрелни оръжия, демонични сили и каквото и да било препятствие да ти попречат да стигнеш до трона на благодата на Господ Исус Христос. Те ще отстъпят, защото ти си тръгнал да се срещнеш със своя баща. Без значение колко много религиозни водачи и лидери, велики пастири, проповедници, апостоли от най-големи рангове, които стоят като авторитети, от които ние се плашиме и казвам, как те имат специален достъп до Господ, искам да ти кажа тая сутрин, когато твоите чисти сърдечни намерения са отивам при моя татко, всички тия неща ще отстъпят. И ще ти кажа още една истина. Когато си тръгнал, за да се срещнеш с твоя Бог, който ти е баща, със сигурност Бог ще остави всички важни дела, които има. Със спасяването на цялата земя, за да ти обърне специално внимание. Амин. Иначе уния, които не са му синове и дъщери, отиват при свети еди кой си, при свети друг, при свети трети. Даже някои хора идват при мене. Само че аз не съм свети. И си мислят, че аз мога да съдействам нещо да намерят някаква връзка с Бог. Да намерим някаква връзка с Бог. Може ли да ни съдействаш да направим някаква връзка с Бог? Може ли да ни запишеш час за среща? Искам да ти кажа истината днес. Ако ти си Божий син, законно роден, ако ти си Божия дъщеря, законно родена, имаш неограничен достъп. Това трябва да разбере църквата днес. Това трябва да разберат всички законно родени синове и дъщери. Ти имаш неприкосновен достъп до твоя Господ Бог Всемогъщия по всяко време на денонощието. И няма никаква причина за това ти да си до Него и да имаш общение с Него. Господ ни постави близо. И това много ми харесва. Следващия стих. Затова вече не сте странници и пришълци, но сте съграждани на светиите, членове на Божието семейство. Амин. Ти си член на Божието семейство и много хора не го проумяват това, даже понякога и аз. Ако си член на кралското семейство, какво би се променило в теб? Всичко. Поведението ти, живота ти, обстоятелствата ти, всичко би се променило, нали? Ако ти кажат, от днеска ти си осиновен член на кралското семейство. Сега да видим. Но днеска ние с вас и много синове и дъщери на Господа живееме в пълна духовна мизерия, душевна тегота и живееме и в финансова трудност и въобще живееме пълни мизерници. Да ви кажа ли защо? Защото не се държиме като синове и като дъщери. Защото законно родените синове и дъщери се държат както подобава. И да ти кажа нещо тея сутрин, братко и сестро. Казвали ли сте го някога на някой? Аз съм го казал много пъти. Дръж се възпитано, излагаш баща ти. Нали? Чували ли сте го това? Да. Аз днес искам да кажа на всички, чието баща е Бог. И аз в това лице. И аз в това число. Човече, дръж се както подобава, излагаш татко ти. Или не го прави това, ще си изложиш цялото семейство. Твоите постъпки влияят върху цялото семейство. Да ви кажа ли от какво най-много страда църквата?
От християните. От хората, които се наричат с Божието име, но не живеят като синове и дъщери на царството. Не живеят като законно родени синове и дъщери. И когато ние каниме хората да дойдат при Господа, те ми казват: какво като дойда? И знаете ли какво ми посочват? Посочват Краси, посочват Илко, посочват Бойко, например. Нали? Защото ние сме лош пример за деца на татко си. Но татко ни в нищо не е виновен. За всичко си виновен ти. За това, че не използваш ресурсите на баща си Красимире, си виновен ти. За това, че не се доверяваш на татко ти, си виновен ти. За това, че не търсиш помощ от татко ти, си виновен ти. За това, че татко ти не ти помага, ами защото не си му поискал помощ. Моята малка двогодишна дъщеря спи и плаче. За кой, според вас? За мама, разбира се. Аз съм само спонсор. Спи и си иска майка си. И докато не заплаче, Марина не я премества при нас. Знаете ли? Докато си спи на нейното легло и без да плаче, и ние си спиме. Докато чуеме, сине и дъще на всемогъщия Господ, не се обърнеш към Бог за помощ и не проумееш и не разбереш и не му кажеш, не кажеш на Господ: татко, имам нужда от твоята помощ. Татко, имам нужда от твоята помощ. Когато моя син ми се обади, има голям проблем. Забравил си зарядното вкъщи. И аз съм ядосан, защото не си е свършил работата, защото това си е неговата работа. Знаете ли какво правя? Ставам и отивам и си му го занасям. Знаете ли защо? Защото той е моя единороден син. Той ми е сина. И понякога ми се иска да го удуша. Не знам за вас. Може би на Бог понякога му се иска да те хвана и да те удуши, човече. Чуй ме. Когато се излагаш, когато го излагаш, когато си далеч от Него, когато не живееш в Неговата воля, когато се държиш все едно си враг на семейството, когато правиш всичко наобратно. Но ще ви кажа истината. Ако една майка може да изкара детето си от септичната яма с зъби, на Господ не му представлява трудност да те извади от най-дълбокия ад, в който се намираш. Защото те обича. Защото ти си Неговия син. Защото ти си Неговата дъщеря. Защото си част от Неговото семейство. Семейството на Бог. Понеже бяхте съградени върху основата на апостолите и пророците, като крайъгълен камък е сам Христос Исус, върху когото всяко здание, стройно, сглобено, расте за храм на Господа, в който и вие се вграждате заедно в духа за Божие обиталище. Първородният син на Бог е Господ Исус Христос. Достъпа ни до Бог, достъпа ни до Отец минава винаги през взаимоотношенията ни с Христос. И да ви кажа нещо за Исус. В притчата за двамата братя и за бащата, ние наричаме притчата за блудния син, нали? Големият брат винаги идва, за да съди. Нали? Идва и казва: какво е това, Господи, което се случва? Направо сменям темата. Татко, на този грешния ли искаш да помагаш? На тая грешница ли искаш да... Заради тая грешница ли ти сега правиш тук банкет у нас? Това са неразбраните големи синове.
неразбраните големи дъщери. Големите хора, големците в събранията, големците в служенията, уния, които придирват само и единствено грехове и престъпления, уния, които винаги сочат с пръст, те са големите. Само че искам да ви кажа, най-големия, алелуя, Господ Исус Христос, първородният брат, знаете ли какво казва на татко? Татко, прости им тия грехове. Татко, той няма да се справи без тебе. Татко, даже и аз помагам в това. Платих с живота си за него. Татко, има и милост. Апостол Павел го нарича крайъгълния камък. Тая сутрин четах 3 интересни истории за крайъгълния камък. В първата може брат Георги да ми помогне, защото той е завършил домостроителство. Когато не са имали бетон и цимент и железа и подпори, но са строяли нещата само с камъни, оня, който държи цялата сграда, целият дом, е най-важният камък. Крайъгълния камък, който се поставя в основата на дома и той носи цялата тежест на къщата. Това е Христос за нас. Чуйте ме, семейства. Ако Христос не е в основата на твоето семейство, ако Христос и Неговото Слово не е в центъра на твоето семейство, тежестта на нуждите на твоето семейство ще се сгромолясат върху тебе с голяма пагуба. Втория разказ, който чух тая сутрин, докато четях и се готвех, е за това, знаете ли как се прави арка? От камъни обаче. Слагат се камъни, под нея се слага първо една дървена подпора. И после се редят камъни, те са скосени, точно така, брат Георги, нали? Те имат специален ъгъл на скосяване, обаче един камък е най-важният. Горният камък, точно така. Той е, който се слага най-отгоре, той е във формата на клин. И когато той се сложи, всички други камъни са опрени в него и махаш формата и камъните стоят. И съм виждал такава сграда, която е на повече от 4000 години. В Израел. От такива камъни. Без бетон, без цимент, без хорусан, без ват. Знаете ли какво го държи? Горния камък. Най-горният камък е Господ Исус Христос, който държи всичко сглобено в едно. Ако махнеш Господ от живота си, целият ти живот ще се срути. Целият ти живот ще стане, знаете ли какво? Една съборетина. Последното нещо, което днеска четах за горния камък, е това, че Христос е единствен по рода си, най-важен и поставен на най-високо място. Както когато някой строи пирамида и на върха й има само един камък. И той е с единствен по рода си, единствена форма и всички други камъни са направени заради него. Ние с вас трябва да позволим Христос да застане на най-отгорното място на върха. В смисъл, важността да идва от него към нас. Вчера се празнуваше празника на християнското семейство. Много християнски семейства празнуваха този празник и си спомняме за времето на нашата младост, нали, сине, когато беше в началното училище, и на празника на християнското семейство в нашето училище, основно училище Яне Сандански, винаги имаше празник за децата и за техните родители състезания. Но дали това е смисъла на семейството днес? Според мен божественият смисъл на семейството се е загубил отдавна. Божественият смисъл за твоето семейство е ти с твоето семейство да се изправиш както Исус, навиевия син, когато се изправи пред израелтяните и да кажеш: аз
и моя дом ще служиме на Господа. Аз и родените ми деца ще служиме на Господа. Аз и семейството ми ще служиме на Господа. Аз и Божието семейство, църквата, ще служиме на Господа. Защото когато това стане приоритет номер 1 по важност в нашия живот, тогава Господ ще снабди нуждите на нашите семейства, ще ни снабди нуждите от любов, от грижа, от взаимстване. Господ ще снабди нуждите ни от това да дойдат финанси, работа, благословение, успех, радост, щастие. Да ви кажа ли кой човек бърза да се приведе вкъщи? Оня, който обича семейството си. Оня, чието семейство е моя дом, е моята крепост. Нали? И има хора, които не им се прибира вкъщи. Затова от тебе и от мене зависи да направим семейството ни магнит за децата ни, за съпруга ни, за съпругата ни, когато поставим Христос в центъра на нашето семейство. Господ да ви благослови. Нека сведем главите си заедно, за да се молим. Небесни Татко, почет и сила и слава да бъде на Тебе, Господи, за винаги. Молиме и просим от Тебе, Боже, в днешния ден. Господи, ние искаме да бъдем пълноправни членове на Твоето семейство. И ако чрез греховете и престъпленията си, Боже, сме се отнасяли като врагове, то в днешния ден, Боже, Ти си ни примирил чрез кръвта на Твоя Син Исус Христос. И ние, които бяхме далече, днес сме поставени близо, днес сме поставени пред благодатния престол на правдата и истината, от който престол, Татко, Ти искаш ние да бъдем законни синове, да бъдем законно родени дъщери Божи. Моля Те, Господи, днеска, за всичките ми брати и сестри, които са тук на това място, и за всички Твои синове и дъщери, които ни гледат, Боже мой. Господи, дай в сърцата ни желание, Боже, и божествена вяра да Ти се довериме, Господи. Да Ти се довериме, Боже, за всичко, Господи, да Ти се довериме. Както Ти се доверяваме, Боже, за всяка глътка въздух, както Ти се доверяваме, Боже, за хляба и водата, така да Ти се довериме, Боже, за всичко в нашия живот. Молиме Те, Татко. Молиме Те, Боже, помогни ни да съградиме домовете и семействата си върху Те, защото Ти си Бог всемогъщия. Сила и слава и почит, господство да бъде на Тебе, Господи, сега и завинаги. Амин. Не бързай да спираш лайфа. Темата ни има практично приложение днеска и брат Бойко иска да свидетелства за своето семейство. Защото ние можем да свидетелстваме за много семейства, но най-важното свидетелство, което можем да дадем, това е моето семейство, личното семейство. Заповядай, Господи, Господи. Много от нас не осъзнават какво имат. Това, че имаш семейство, е най-голямото богатство. И не знам, аз много пъти се връщам в Битие. Това е най-прекрасното място, там още в началото. Винаги съм мечтал да имам семейство, понеже съм израснал без семейство. И има много деца, които са израснали без семейство. Има много тежки съдби. Аз не съм от най-тежки. И това го казвам, за да осъзнаете, че Бог ви е дал нещо много хубаво. Да имаш семейство. А пък да си част от Божието семейство, това е най-прекрасното нещо. За мен Битие, това, което тук, Божието Слово ни казва, че не е добре за човека да бъде сам. И самия Христос ни говори за това, Тая глава казва, за това ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и двамата ще бъдат една плът. И Битие за мен е както Откровение. 21 глава. Ето скинята на Бога е с човеци. Или това е семейството на Бога. Не знам на вас как ви звучи. На мен ми звучи точно така. И Бог ще обърше всяка сълза от очите ни. Смърт няма да има, ни жаление, ни плач, ни болка, нито лъжа, нито измама. Онова, с което Сатана е заразил Адам и Ева.
и чрез тях и нас. Заразил ги е с омраза, с неверие, с съмнение, с злоба, с омраза, с какво ли не. Имате семейство. Не забравяйте, най-хубавото нещо. Казва, че ще вземеш чука. Ето го чука, Божието Слово. Знаете ли, апостол Павел казва на Тимотей, ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение. Не искам да злоупотребяваме с тая дума, но не живеем ли в такова време? И още там в началото, в 4 глава на Битие, Ламех беше първият човек, който си взе 2 жени. Поне аз това виждам. Адам и Ева бяха семейство, Каин уби Авел и нещата тръгнаха нататък. И за Ламех се казва, че имаше 2 жени. Коя беше? Ада и Села, ако не се лъжа. И там говори, нали, други неща, но ето го първият човек, който, как да кажа, направи полигамия. Така ли се казваш? Това ли е Божията воля за нас? Не. Авраам си иска да си помогне. Не е необходимо да си помагаш. Бог добре знае от какво имаш нужда. Много ми харесва Битие, 24 глава. Авраам имаше син. Когато прочетах за първи път тази история, не знам дали е за първи път, но аз се влюбил в тази история. Авраам искаше да намери съпруга на своя син Исак, нали така? Изпрати един от слугите си, сложи ръката там под бедрото му, закле го, да отидеш и да му намериш съпруга. Когато го прочетах това нещо, аз просто ги казвам, аз се влюбих и се обърнах към Бог Отец и казвам, Боже, аз нямам такъв баща. Една скоба. Моят земен баща е най-прекрасният баща. Може да не ми е осигурил царски неща, но той за мен е най-прекрасният баща. Такъв какъвто е, го обичам. С неговите плюсове и недостатъци. Защо? Защото Бог Отец, най-добрият баща, ме учи на това. Тъй като прочетах там, му казах на Бог Отец, Господи, Ти се погрижи за мен. Така както Авраам се е погрижил за своя син, така Ти си погрижи. И сърдечни благодарности за това, което Бог направи в семейството ми, в живота ми. Че ми подари съпруга, но първо ми подари вяра. После ме изпита известно време, около 5 години коце, дали съм верен. Това е, да ви кажа, много важно нещо. Трябва да си верен. Трябва да си верен. Когато ти каже Бог да се покаеш, се покаяваш. И ставаш верен човек. Верен син. Верен син. Не може иначе. Не очаквай нещо добро, ако не си верен. Трябва да си верен, трябва да си чист, трябва да си невинен, девствен, непорочен. Невинен. Защо? Защото днеска виждаме какво ли не. Съжителство, женят се, разженват се. Връщам ви пак в Тимотеевото послание. Даже и в евангелските среди това е нещо нормално. Това не е нещо нормално. Това ни казва Господ Исус Христос тогава, когато го питат 19 глава на Евангелие на Матей и в другите Евангелия книжниците и фарисеите дотам са се закоравили, че му казват защо Моисей и позволи да напише мъжа на жената разводно писмо. Заради вашето кораво сърдечие. Това е причината. Никога не е била Божията воля да се напускат мъжа и жената. В някои от пророците, не помня точно кой от малките пророци, казва, аз мразя напускане и обхода с насилие. Бог очаква от тебе набожно поколение. Така че имаш семейство. И Божия стандарт, и Божието семейство не е като светското. Ти не живееш в прайд, нито в глутница, нито в нещо подобно. Ти живееш в семейство. Святост, невинност, девственост, непорочност и ред такива неща, които можеш да намериш в Божието Слово. И благодаря на Бога, нали, че Бог се погрижи. Семейството на Господ Исус Христос. Евангелие от Лука, Елисавета и Захарий. Прекрасно семейство. Йосиф и Мария. Това е семейството. Това е Божия стандарт. Няма тук да се женим и да се разженваме. Един от белезите на последното време казва женяха се, съдеха, градеха, а даже някъде, поне така ми звучи, може и да бъркам, но не мисля, че бъркам, казва разженваха се. Това е светското семейство. Какво семейство искаш да имаш? Аз вярвам, че всеки иска любов за винаги. Не
такава днеска с тази, утре с онази или не знам още какво. Има толкова объркани животи, има толкова заварени положения, не казвам. Нека всеки си пита сам Бог да подреди живота му. Какво друго искам да ви кажа? Семейството е най-прекрасното нещо. Пак ще се върна там в Битие и в Откровение. Бог иска да цари там. Без Бог наистина всичко е загубено. И другото, което искам също да кажа, е, че живеем в едно много коварно време. Всички ходим наопаки. Ще ви кажа голи, съблечени, за срам. Много пъти. Може някой да се обиди и да каже какво искаш да кажеш. Искам да кажа, че много приличаме на света, а не трябва да приличаме на него. Не трябва да се променяме отвън, но вътрешното и външното, и ви съветвам, мога да ви дам много стихове и вие, моля ви, четете си Библиите от Битие до Откровение. Бавничко и си говорете с Бог. И ще видите какви грешки са допускали Божиите хора и какви успехи са имали. И каква е Божията воля за нас. Да, защото на мене ми се види така, пък на тебе ти се види така, пък на оня му се види така и накрая става една голяма каша, ако не се лъжа в книга Съди и казва, всеки постъпваше кой както му се види угодно. И после питаш, защо Исмаил преследва и до ден днешен Израел? Защо? Всеки се бори да е Аврамов син. Ама всички сме Аврамови. Вие родословията чели ли сте? Най-хубавото нещо, което виждам там, че Адам е Божий. Разбирате ли? Ние всички сме Божии. Ние всички имаме един отец, казва на едно друго място пророк. Имаме един отец, един баща. Ако върнем родословното дърво, ще стигнем до Адам, а Адам е Божий. Не е ли така? Голяма работа, че един е жълт, червен индианец, еди какъв си, еди какъв си. Така че, четете си Библиите, оглеждайте се и мъже и жени. Нашия външен вид изпраща послание. Изпращаш послание, казвам ти. Не е маловажно това нещо. Бъдете разумни. Не искам да сме като света. Ние не сме монахини, не сме монаси, няма да се върнем в облеклата от 20 век или там от 19-17 и да не казвам, но бъди разумен човек. Ти изпращаш послание с твоя външен вид. А твоя външен вид говори за твоя вътрешен вид. Много пъти пренебрегваме и ние сме царе на това. Едното изключва другото. И съм ви казвал, аз искам от покрива на къщата до ключа всичко да си е на място. Ти така ли искаш? И аз така искам. Не искам къщата ми да е карабина. Не искам грозна е. Искам да е покрита, да е изолирана. Искам живота ми да е завършен. И затова си четете Библията и църквата е стълб и подпорка на истината. Не мога да се съгласявам с това да се жениме, развеждаме и какво ли още не. Благодарен съм на Бога, хиляди благодарности, че ми подари семейство. Вече 20 и там колко години, 3 сме заедно и му благодаря. Сърдечни благодарности. И на децата това им казвам и в училище. Семейството е най-важното нещо. Може много да си учен и накрая да си нещастен. Нещастен. Ти не знаеш как да обичаш. Ти не знаеш как да вярваш. Ти нямаш никаква надежда. Защото семейството не е фирма. То просто не е фирма. Семейството е място, където има мир, където има любов, където има истинска любов. Така че, нека сме разумни. Божието Слово може да изправи всичко. Пак казвам, има всякакви ситуации, положения, заварени. Питай си Бог, говори си с Него, чети си Библията. Има много хубави места. Примерно, последно с това искам да завърша. Коринтияните питат апостол Павел в 7 глава на посланието към Коринтияните, го питат за мъжа и за жената. Обърнете внимание там на това. Това казвам на вдовици, това казвам на неженени, това казвам на другите. Кои са другите? Това казвам на тези. Ти трябва да видиш от коя категория си. А не просто всичко ми е общо. Много ясно, че като дете
гледам трактора и всичко ми е общо, или гледам сградата и всичко ми е общо, ама там има детайли, много важни, нали? Разбирате ли за какво говоря, нали? Много важни неща. Това отнася ли се за мен или не е за мен? Имам ли право или нямам право? Ако имам право, какво е следващото нещо? Четете си и мислете върху тия неща, нали, дето ви казах. Жени, вдовица, мъж, жена, други невярващи. Ти вярваш ли си? Там пише невярващи, ако напусне. Ти вярваш ли си? Как тогава ще напускаш? Като си вярваш. Казвам, че има много тежки съдби и ситуации. Но ти си вярваш човек. И ако тая майка не се отказва от сина си, и ако Бог Отец не се отказва от нас, ти защо трябва да се отказваш? И той казва, откъде знаеш жено или мъжо? Това са другите. Това са уния другите, дето са в такова положение. Затова не се отказвайте. Битие. Ето скинята на Бога е с човеци. Това е най-прекрасното нещо. Просто си представям, мисля си, какво нещо е било. Бог е идвал и си е говорил с Адам и с Ева. Бащи и майки сте, нали? Някои са малки, все още децата ви. Какво ме питат децата? Тате, какво е това? Какво е това? Това за какво е? Просто си представям как Бог е носил Адам на ръце. Той е и майка, и баща. Как са си говорили? Ами тия звезди, ами това нещо, ами това. Просто ми е, как да кажа, бедна ни е фантазията да разбереме за какви велики неща са си говорили, докато не е дошла лъжата и измамата. Просто не й позволявайте да ве съсипва. Защото горчивия корен изсмуква живота. И така, Бог да ни благослови. Ето, скинята на Бога е с човеците. Окей, си не може да спреш лайфа.